Здрасти! Аз съм Александър Герасимов и днес с вас ще открием отговора на въпроса: рециклирането изкуство ли е? Какво мислиш за рециклирането като изкуство? Мисля, че е много готино. Особено в модата. Рециклиране, да, но не под формата на изкуство със сигурност. Аз и екипа ми започнахме нашето проучаване в Западен парк. След като се здобихме с няколко интересни мнения, решихме да задълбаем малко повече. Какво всъщност смятат хората, които наистина рециклират? Това се запитахме ние. Може ли да ни разкажете малко повече за вас самите? Аз съм управител и собственик на Ghost Town Airsoft Arena София, в София. Занимавам се с Airsoft от повече от 7-8 години. Отговорът на Евгений много ме заинтересува и реших да посетя неговата арена. Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Александър Герасимов и днес се намираме в Ghost Town Airsoft Arena София. Реално какво представлява екипировката? Екипировката, какво представлява екипировката? Екипировката на първо място представлява, трябва да се гледа от към безопасността. На първо място имаме предпазни очила, защитни за очите, имаме тъй наречения plate carrier или както е по-известно като бронз-жилетка, имитация на бронз-жилетка. Имаме шапка, предпазна, тактическа и маска, която да предпазва цялото лице. Да кажем, някои от тези части на екипировката възможно ли да бъдат рециклирани по някакъв начин? В смисъл, дали самите те са направени от рециклируеми материали? Абсолютно да. Очилата са поликарбонатни, т.е. те след един определен период на ползване трябва да се рециклират, в смисъл да се подменят. Разбира се, ние не ги изхвърляме, предаваме ги за рециклиране, за да може след това пак да се направят подобни. Маските по същия начин, те са от тънка ламаринка, мрежеста, която след употреба, след известно време също се връща за рециклиране. След като Евгений отговори на няколко въпроса, беше време да разгледаме самата арена преди да започне играта. Това нещо, примерно, взимам го. Боядисвам го в определен цвят. Като ти го сложа тук, и казвам, примерно, ако съм го боядисал в жълто и казвам, стрелба само по жълтите консерви. Това е реплика на американската карабина AR-15. Да, като говорим, че това е може би най-ниския клас на реплика, защото примерно има газови, които работят на абсолютно същия принцип, т.е. зареждаш по този начин, вкарва топчето, гъста му е в изпълнителя. Абсолютно едно към в момента, в който свършат топчетата, болта остава назад, слагаш новия изпълнител, болта или за... Кое ти е любимото нещо в Airsoft? Най-любимото ми е... Това ми е най-любимото. При мен основната любима част от Airsoft е това да боравя с оръжията и да събирам колекция. Добре, имаш ли някакъв специфичен стил на игра, нещо, което ти е по... Играя по-обрано, не гледам да ръчвам, като цяло... Това да си играта, да гледам толкова да не ръчкам, за да не ме убиват. Играя по-прибрано, така да кажа. Това, което съм забелязал, играе малко по-дефансивно, по-пасивно. Това в бъдеще ще се сната с картечници и ще бъда картечател. Имаш някаква любима реплика? Не си игра. АК-12. Може ли да ни разкажеш малко повече за нея? Как реши да се спреш точно на нея? Като цяло ми харесва този модел. Като цяло ми харесва калашника, горе-долу придава тежина оригиналния и затова. Така, това в момента е реплика на L85, което беше британската пушка, служеща в английската армия. Тя е създадена, почната е проекта около 80-те години, 80-те влиза в сила, много е зле. 90-те, 2000-те англичаните дават
това на немците да го оправят. Немците го оправят, връщат им. И това е модела L85A2, втората версия, която е уж апгрейдната. Това е реплика на ТОК. Днес разбрахме много за Airsoft и за хората, които заедно създават това вълнуващо приключение. Видяхме играта в действие и се потопихме в атмосферата й. От Евгений Марийски, създателя и управителя на Ghost Town Airsoft Arena София, научихме повече за терена и подобренията по него. Научихме как да търсим потенциала в старото и да го използваме за осъществяване на идеите си. Аз бях Александър Герасимов и благодаря, че бяхте с нас. До скоро виждане!